Песен първа. На попрището жизнено в средата, сред сумръчна гора се позовах, че бях объркал пътя в тъмнината. И днес треперя целият от страх, и цял изтръпвам, и кръвта ми стине. При тоя ужас, който изживях, човек дори готов е да погине. Но всичко тук, за раната ми сол, за мен ще бъде благина от мине. Както и съм кривнал в глухата и отдол. В просъница било е, Боже прави. Не бях избродил още тоя дол, успял да опне нервите ми здрави и с ужас див деня ми да вручи, и стръмен хълм пред мене се възправи. Гениалността на Данте се състои не само в това какво е написал. Ами кога го е написал и на какъв език? Тогава няма език още. Всички гръчета си говорят на някакви Африка долу, Либия и това, горе до Карпатите, където нашите комши власите. Власите са също към латинската езикова група, макар че там 60% славянски, те е като негровода. Що вода е вода, ама негро е черво, нали? Негровода. Сигурно някакви наречия. Защо? Защото тези държавици, които... Ние сега, нали, Франция, Италия, Швейцария, там всичко е диференцирано. Но тогава е било пръснато. Всеки говори някакво наречие, от латински е останало, нали? Легионерите са били полуграмотни хора, заселили се там потомците и те. Да. Той създава език, прави от него тръгване, нали така? Тук гениалността е не само да напишеш това, но и да език да се задежбе. Сега някой ще каже, на къде иски му е лесно, хубав, добре обработен български език. Вярно е. Да, и това е вярно. Защото на Константин Величков му е пречил в известен смисъл и все още не до край нормализирания език. Верно, че каже някой 906 година излиза, тогава вече имаме Печо Славейков, имаме Яворов. Верно е. Но още езика не е чак така, как да кажа, влязъл в норма. И... цялото издателство. Огромно удоволствие да ви приветстваме тази вечер. Всъщност вечерта посветена на Данте Алигьери. Радваме се, че тази книга, която вече е удостоена и с редица награди за превод от господин Кирил Кадийски, е факт и всъщност можем да я хванем в ръце и да и се насладим. Искам да ви приветствам още веднъж и да дам думата на нашите специални гости тази вечер, Лиза Боева, Ицко Финци и Кирил Кадийски. Също така искам да благодаря и на Клео Протохристова, която е автор на предговора и на отделни части от песните в книгата. Радвам се, че е тази вечер сред нас. Благодаря ви много, че сте тук и ви желая приятна вечер. Чувате, ако има нужда от микрофон. Песен първа. На попрището жизнено в средата, сред сумръчна гора се позовах, че бях объркал пътя в тъмнината. И днес треперя целият от страх, и цял изтръпвам, и кръвта ми стине. При тоя ужас, който изживях, човек дори готов е да погине. Но всичко тук, за раната ми сол, за мен ще бъде благина от мине. Както и съм кривнал в глухата и отдол. В просъница било е, Боже прави. Не бях избродил още тоя дол,
успял да опне нервите ми здрави и с ужас див деня ми да вручи, и стръмен хълм пред мене се възправи. И аз към свода пуст възви очи, съгледах как по голите му плещи гумилва вече слънцето слъчи, детински ласки нежни и горещи. И леко разведри се, и пред мен изчезнаха картините зловещи. И както пътник, стигнал изтощен брега след битка с морските талази, назад се взира в гаснещия ден, така и аз очи възвих към тази юдол, където никой от смъртта не е успял до днес да се опази. Напрегнах се и тръгнах, вбил пета, отместил крак, и пак, и се катеря, и ето най-случайно в утринта пред мен изскочи някаква пантера, петниста, изкравясали очи, пронизваше ме, почнах да треперя. За миг не се е от мен отдалечи и казах си, това е вече краят, погубен съм, по всичко си личи. А небесата взеха да сияят на мястото на ярките звезди, които своите пътища чертаят, сред хаоса отново се роди самото животворно слънце, грейна. И всичко чудно е като преди. Пантерата и тя е с тази нейна окраска част от пъстрите цветя. В миг вдъхнали ми вяра ненадейна. Но зърнах лъв и пак ме връхлетя страхът. Ах, тая паст свирепа, гладна, от глад разчекната бе сякаш тя. И странно как лъвът не ме нападна. Извяла сякаш от самия мрак вълчица, мършава и кръвожадна, дойде след него в тоя пущинак. Прегризала на не един гракляна, тя търсеше да се насити пак. Тъй гледаше ме, че не ми остана и капчица надежда. Не, за мен при тая гледка в пустош, окаянна, от всякъде притиснат, ограден, май най-добре ще е назад да свърна, в нощта от зазорилия се ден. И щом отново тоя свят посърна, пред мен човек, живял далечен век, изникна в миг, и аз с душата хърна, ти кой си, призрак ли или човек, извиках. Виж ме, виж ми пътилата и помогни ми в моя дял нелек. Бях жив човек. Край Мантуа, богата фамилия, дойдох на този свят, когато Цезар власти на земята. Живях при Август в Рим, прославен град, из божества лъжовни и недостойни. Аз бях поет. От мене е възпят Анхизовия син, прославил с бойни безсмъртни подвизи, и Илион, и своите предани скиталци войни. Къде вървиш? Защо тъй рониш стон след стон, наместо с бодри сили, нагоре да вървиш по тоя склон? Ти си поетът, славният Виргилий, нададох пламнал от възторзи вик. От векове са те боготворили, след толкова големи най-велик, светилото сред сонма от поети. Подай ръка на тоя мъченик, и ако песните от мен изпети са нещо тук, на тебе се дължи, от младини ме бащински поети. Вълчицата не спира да ръмжи, мъдрецо помогни ми, нямам сили, духа ми огнетен, окуражи. От тежките беди, духа сломили, каквото и да стори тук човек, избава няма. Пътя не сменили. Двубоят с тоя звяр не ще е лек,
не е оставил жив човек до днеска. За жертви дебне винаги на штрек. И не от глад, това е сякаш треска. Земни да прави, злото да плоди. И всичко в кръв невинна да оплеска. Не се обръщай повече назад, че тук това е място прокалнато и довери ми се като на брат. Ще слезем бездна зейнала, която от горък плачи вопли ще кънти. И не един с лице в сълзи облято ще моли пак смъртта да го слети за своята гордост и злини наказан. И грешници разкаяли се, ти ще видиш чакащи, макар с боязън да идат горе. В онзи светъл храм, където няма сълзи, страх и казан. Решиш ли в рая да отидеш сам и сам да видиш Божията слава, ръце пречисти и ще те вдигнат там. За мене тоя светъл път остава все тъй неведом. И самият той, той, царят на всемирната държава, дворците му сияйни нямат брой, натам и мисълта ми не полита, не е за мен блаженния покой. Но трижди е блажена и честита душата чиста, праведна преди, а днес сама безсмъртната му свита. За Бога, избави ме от беди, чуй как те моля, чуй ме как въпия и в царството на мрака ме води, да после сам да видя и уния врати сияйни. Чуй, с отпаднал глас душата ми все тъй зове, води я. И тръгна той и подир него аз. Браво! Аз не съм специалист по Данте, аз не съм евангелист, аз съм читател. Аз съм възторжен читател в случая на Данте. И тази вечер аз си представям, че вие ще присъствате на разговор, като може да се включвате активно, когато решите с въпроси, когато решите с реплика. Разбира се, центъра на тази вечер е Кирил Кадийски, превода, който е направил. И разбира се, страха, който има всеки един от нас, когато от една страна пред нас е Кирил Кадийски, няма нужда да изброявам какво и как той е направил и така, но от друга страна ние сме пред съвършено нов текст, така аз виждам, че той е донесъл, това е първото, нали така, от 6-та година. Да, и ние, когато особено се сблъскваме с такъв текст, ние знаем, че има една класика. Ние знаем, че и ние сме свикнали с едни изречения на Попрището жизнено в средата. Тук е написал поеда така и... И сега, когато се появи нов текст, Кирил го е нарекал, претворил, престворяване, разбира се, ние не сме сигурни какво и как удобството, когато влизаме в един голям музей като Лувъра или Стартъп Пинакотека в Мюнхен, така, ние сме сигурни, че каквото и да погледнем, на където и да ни спре погледа, всичко е шедьовър. Когато виждаме съвременно изкуство, когато ние не знаем дали то ще издържи, ние не знаем какво ще се случи след време. И особено иска се особено мъжество да посегнеш към един текст, който е по този начин като ад на Данте, част от някаква наша история вече. Аз като читател имам огромни въпроси към този превод. И това, което се случи с мен, ето дори прочитайки Ицко, например,
първата дума, която казва героят на Данте. Данте и неговия герой, когато вижда Вергили, т.е. не знае дали е Вергили, казва Мизереве, смили се. Вергилио е по друг начин и когато започнеш да четеш неговия текст, аз оказах в една крайно за мен интересна, нова, по нов начин текст, по нов начин пресътворяване, крайно интересна за мен ситуация. Крайно интересна. Всяка кантика завършва, например, с думата стеле, при тебе тук небе, и така нататък. И всичко това за мен, пак казвам, аз не съм преподавател Звездното небе, да, всичко това за мен е безумно интересно, за мен този превод е изключителен подарък. Последни думи, само встъпителни да кажа. Данте Алигьери в писмо до Кангранде. Кангранде е един от управителите на Верона. По време на своите гонения той живее и в неговия дом. И той го пише, пита, какво пишеш? Виждаш, че по това време той там пише чистилище. Той казва, аз пиша една книга, това е комедия. Обяснява, това писмо е съхранено. Обяснява какво е комедия. Комедия е когато започва трагично и завършва оптимистично. Това е не че е смешно. Да, трагедия обратното. Да, аз пиша една книга, която има цел да изведе човека от състояние на нещастие и да го докара до състояние на щастие. Тоест, тази книга трябва да се чете, трябва да се мисли, трябва да се живее като пътеводител. И аз така се опитвам да я живея и сега с този нов превод аз имах изключителни мигове отново на това, отново живеене, отново минаване през някакъв мой личен път, който ето програмата, която казва Вергили, пътя към щастието е много ясен. Ада, нали? И после ще видим. Тук има микрофони, но аз, понеже съм малко от 10-на години, го раздавам Лудвиг ван Бетховен. И говоря много високо, като си въобразявам, че говоря нормално, но пък слава Богу, това ме вади от необходимостта да ползвам микрофон. Така. Така че ако говоря много високо, не се притеснявайте, аз мога да взема микрофона, тогава ще бъде по-тихо. Ще бъде по-нормално. Трябва да чуеш това нещо, за чак когато чух Ицко Финци, как го чете, как го това, разбра, че все пак нещо сме направили. С Колибри сме издали нещо свестно. Защото все пак поета, най-лошо четат стихове поетите. Най-лошо. После актьорите. Но той е от друга класа актьор. Аз му казах моите опасения. Абе, Фитис там, или се кога сега, надфис ли, как е новото? Абе, не ги ли учат там, бе? Излезо Ичка, вървя в горичката, край мен брези и от очите ми там покапват сълзи, сълзи, сълзи. Абе, що ме брези е сълзи, бе, прочитил, бе. Така, аз съм много резервиран към така художествени четения на поезия, но в случая вие видяхте тук и се надявам да ви е харесало не само изпълнението, но и текста, защото пък от друга страна професор Крохрото Христова говори в своя предговор за удоволствието от четенето на такъв, един такъв текст. Сега, когато се превежда поезия е трудно. Трудно е. Но когато се превеждат такива текстове, като Данте, това е вече нечовешко. И аз се радвам не толкова, че съм го превел, колкото можахме да се убедим, че българският език е гениален. Това е език чудовищен, бих казал. Няма извивка на мисълта, няма нюанс, който да не може да бъде предаден чрез български.
език. Разбира се, какво говоря. На времето писа на Красимир Кавалджиев за Маларме. Маларме е изключително труден поет. И така да се каже, много преводи, които съществуват до сега, страдат от някакви недостатъци поради, дори заради езика, на който са превеждани, нали разбирате? Но българският език, за него няма граници, според мене, няма невъзможно, няма. Сега, тук има ученици, господин Генов, техен преподавател, сега там им обясняват, нали, какво нещо е граматиката, синтаксика и така натам. Но езика, така да се каже, е кодиран и аз имам една теория, че език не се... т.е. езици се учат, а вие знаете, всички говорим някакви други езици, така, но родният майчин език, според мен, е кодиран генетично. Поколения наред. Иначе, как това дете на години... Кога проговарят децата? Вече съм забравил, аз имам и внуци, ама съм забравил кога проговарят. Ами то почне нещо там, и след 6-7 месеца, след година ще те продаде. Всичко говори, всичко знае, всичко... Нали разбирате? Отключва се някакъв механизъм, но това отключва се в ДНК-то там. Излезе словното богатство е дадено, предадено генетично от поколение на поколение. Не е предадено генетично, става четене. Не се предава генетично. Словното богатство. Това ги е щай. Некои ще цял живот и ненавидно научават на езици такова. Сега все пак, добре, това е моя теория, сами Боже. Аз искам да, понеже нали, продължим към Колибри е обръщението, понеже ти каза за тези и български език, какво може. Аз не знам как ще тръгне разговора, но аз съм си избрала, знаеш, в рай, тъй като не може да опише поета рая, той си измисля някакви думи. И за мен ще бъде крайно интересно, ако вие решите и издадете нататък чистилище да видя как ти ще... Ето, например, какви думи аз съм си избрала като мои любими. Едната е, например, когато трансомонар при лузински, в руския превод е причеловечевание, нещо като от свръх човека по Ниче, нещо такова. Трансхуманар съм го гледала в превод. Така. Ето, това е задачата на рая. Нали? Каква е, това е една такава дума, която аз знам, ще, крайно ще им бъде интересно. Това е италианско. Той си измисля. Трансхуманар. Когато политат, така, и когато има особено ускорение в рая, То в рая там е нещо чудовищно като скорост. Плюс местото чудовище, да ги носи. Той гледа Бердича, Бердича гледа към Бога и така летят. Носят си тя влена време, го учи там както му казва някакви неща. Той я гледа и ето това ускорение на този човек, тръгнал към щастието. И ето това ми е крайно интересно, например, друга дума, която инпарадизаре. Врайване на ума, това няма представа как е. Урайчване. Ами, не знам, това е и още нещо, което няма го в много малко преводи, нито в руски, и даже не е по черта сложено. 33-та песен от рай, това е молитвата към Богородица. Да. Изключително, даже в Италия, тя се учи просто като на обикновените хора, като молитва. Молитвата към Богородица. И тази молитва се оказва, че... вие знаете, там става дума през цялото време, ето за Богородица, за майката, Бердича, Света очи, такъв един женски красив образ и цялата 35-та песен е към майката, към Богородица. Да не... В един момент се питаше къде е бащата в цялата тази история. И там, акростих, като се погледнат първите букви, Йосиф Абе. Привет, Йосиф. Да. И това като превод, аз не съм го срещала. Даже много рядко по черта го виждам. Трябва да погледна сега. И съм безкрайно сега. Да, така че да. Направете този превод, за да видим Кирил Кадински. Може, понеже Лиза допусна реплики, да.
значи аз искам да подкрепя тезата на господин Кадиски, защото са документирани десетки случаи, когато хора на смъртния си одър, след като не са говорили майчиния си език десетилетия, проговарят и последните им думи са на майчиния език. Тоест, той е закодиран, щом в такив... Това е документирано десетки да, случаи. Веднага подкрепя вашата теза. Фьодор Тюрчев, руски поет, след Пушкин и Лермонтов е той. Дипломат, дворянин, от малък, гувернантки, немкиня, французойка, така. Говори блестящо, освен руския си език, говори френски, немски, 30 години е бил дипломат в Германия, италиански, говори. Получава удар, преди да умре, апоплектичен удар, какво там се казва, и той забравя всички тези езици и само на руски. Не може, те му говорят, идва лекари, викат консилиум, идват французи, лекари, италианци и викат, той знае, говорят, той не ги разбира. Значи, руският му е кодиран, а другите езици ги е научил и казват, Тюрчев пишеше своите дипломатически отчети в министерството на немски, любовните писма ги пишеше на френски, а на италиански пишеше, не знам какво си там, не помня, а поезията само на руски. Той ли не е можел да пише на приятел, бил с немски романтици и така. Те искам да кажа, значи това, сега, понеже ти вдигаш много важен въпрос, аз не съм убеден, че ще мога да отговоря точно сега в този момент, но когато беше тук така на прочутата асамблея на мира, ако си спомняте камбаните така, бяха докарали деца от цел свят. Включително от Австралия, едно момиченце така, 13 годишно, художник, изложба на детски рисунки, и една много експресивна картина така. И журналистката я пита, тази, не бих казал девойка, още дете, 12 годишно, пита, как постигате този ефект? Тъп гледат, вика, този експресивен момент, как го постигате? И детето, знаете ли как отговори? Еми, вика, така. Показва как е рисувало, така вика, така. Та и аз сега, като ме питаш какво съм го правил, не да знам как съм го правил. Аз си лягам късно, работа по-лоши и още по-късно. Някой път думите сами идват. Друг път, когато нещо, да кажем, пишеш нещо свое. Почваш от нещо. И изведнъж, в края, като стане готов текстът, ти видиш, че има неща, за които в този момент нито си мислил, нито си възнамерявал. Той идва от само себе. Значи всичко е вътре складирано по някакъв начин и момент, който отключва това. Така е и с превода. Сега, тук се спекулира много на времето и сега продължават спекулите с кавафис. Нали? Колибри си няма работа, разлайва време кучетата, издава хубави книги и те побесняват. И почва да това е само от време на време. А? Само от време на време. Да. Не през цялото време. Така, сега това. Значи, какво получаваме тук сега? Сигурно на преводачите. Аз казах на уважаваме, никакви награди, нищо не стои. Не! Те елиминирали книгата, защото на полицата пише претворил. Абе, Таралан Колу, творба! На какъвто и се да е език, като предаваш на друг език, какво правиш? Не, претворяваш, правиш нова творба. Превод може, но нотариален акт, епикриза медицинска, договор за нещо, не дай Боже смъртен акт, нали? Това е превода, там няма творчество, няма нищо, трябва точно, нали? Това е превод. Нашите братя в Македония са го измислили сбор, значи дума на македонски, да знаете, сборът препеял, препял. И песен се препява. Какво значи превел? Презерката се превеждат, примерно, стада. Овце, говеда, може и някой литературен критик. Ти за стадото, внимаваш. О, извинете, госпожо професор. Та моя хумър е малко мрачен, глупав, но си позволявам тези шеги, не за друго, професор Кирова, разбира се, току-що пак Колибри издаде великолепна книга. Тя е направила разрез на
българската литература от новия век. Докато 20 вече години от новия век разни критици се занимават с рецензии, коя била новата Емили Дикинсън, кой бил новия, кого да кажем, да се едно. Тя прави един разрез, който аз мисля, че тази книга ще дигне голям шум и слава Богу, нека да дигне, защото тя поставя въпросите ребром. Много точно, много така, че да. Да се извинявам на всички критически умове тук и на професор Протохристова също. Аз обичам критиката, нещо повече на младини се подвизавах. За някой лев, разбира се, пишех такива рецензии в АБВ. Но аз ги правех, го правех с добро чувство. Хем така да помогна на някой колега, хем да изкарам някой лев. Никой не съм си позволявал да, виждайки някои недостатъци, да ги изтъквам, защото всички ние имаме недостатъци. Гледам се, търсим недостатъци, ще ги намерим. Така че по-добре да видиш това, което е. Така, отклоням се, отклонявам се. Сега да се върнем на... Да се върнем на Данте. Дигнаха шум. Много дигнаха шум. Ама как? Защото даже сега напоследък онзи ден имаше как с кавафис, издавайки го, вие зададохте кавафис и какво направили? Била поругана паметта на Стефан Гечев. Абе, за какво ще е поругана паметта на Стефан Гечев? Какво лошо има в това, че едно произведение може да пее чест нови превода? Защо? Аз съм превел символизма. Всички символисти, Бодлер най-вече. Нима съм поругал паметта на Георги Михайлов. Не може да бъде поругана тази памет, защото той е останал в литературата с своите прокламати поети, нали така? Как ще му поругаеш паметта? Може да дадеш нова версия. Тоест, страхуват се от поругаване на паметта тези, които се страхуват да има нови неща, нови творби, не само превод, това да видите поет. Сега да кажем, как може Блага Димитрова си е позволила да пише поезия, че тя е поругала паметта на Багряна? Защо? Всеки може. Всеки трябва да се изяви, ако може. Нали така? Така че и при превода сега. А още повече тук, Константин Величков на времето извършва един подвиг. Тази книга ме върна в 65-та година, когато станах студент и я за първи път видях това издание, защото аз като ученик имахме едни книжки, библиотека за ученика, такива по 2-3 глави там, учили сме там, те в училище, не знаете, по-скоро те приближават в литературата, те отблъсват, нали? Така не. Но в университета вече обаче, всички така са приобщени, защото им се казва истината за нещата. Така, да видях тогава за първи път това издание и бех поразен. Никой не може да поругае паметта на Константин Величков. Защо? Защото това е паметник. Това е един паметник. Това е мрамор, черен мрамор, така да се каже. Така, нещо повече. Той е оставил, само за това да беше останало, на попрището жизнено в средата и надежда всяка тука оставете. Това са бисерни фрази, които съществуват не само в българската литература и в... Често се иде, вика, надежда, цитират ли хората без да знаят откъде е. Не така, на попрещу жена в средата. Тоест, тези неща, това е прието, допустимо, звездичка да му обясняваш, това го ползва, защото и се вземаш своята почет към човека. Така, и какво да кажа сега? Крайно време беше, има един превод при 50 години, цялата трилогия е преведена с краката и ще ви кажа защо. Иван Иванов беше един даскал от Варна, директор на Френската гимназия, който превеждаше безобразно. И му прикачиха Любен Любенов да поправят малко нещата. Обаче, нали, да обработят ръкописа и те го обработиха. Да, нищо не се получи, защото един хубав превод, една редакторска наместа може да го направи по-хубав. Но един лош превод, никаква редакция не може да го направи хубав или поне поносим. Лошото си е лошо сега, не може да стане. Да така стане и с този превод. Защото трите части, така.
И сега не на консула Жилева говорим, нали, за други работи на Любен Любенов, аз съм писал положителни неща, той си има свои постижения, превел е от Байрон много неща, големи творби и така, така. Но тази комбина, двамата да направят Данте, излезе несполучлива. Разбирате за какво говоря. Нещо, което не може да кажем за Илиада на Влага Димитрова и на професор на Милев. Нали разбирате какво говоря? Там стана страхотна симбиоза. Четеш Илиада. Нали разбирате какво говоря? Тя се, така, на един дък се чете. Тук е също, така, за да, доброто звучение на Данте, на цялата тази комедия. Комедия. Некои гърба защо, бе? По времето на Данте комедия не е значило това, което сега е комедия. Сега комедия и Молиер има комедия, нали така? И други, така. Така. И божествена пък не е на Данте. Това е самия този, кажи го, Бокачо. Бокачо е казал, не, това не е комедия, това е божествена комедия и така тръгва, нали така? Така, Бокачо. Та искам да кажа, ние пазим все още това божествена памет и се пазим във веки веков с това уточнение, защото Франсуа Вион има балади. Цялата средновековна поезия има балади. Юстаж де Шана, цялата там кохорта поети. Ама тези балади нямат нищо общо с Хаджи Димитър и изобщо с баладата, която днес това понятие е балада. Баладично, героично, не. Балада е било, балата е било наименование на жанра, така така, балада. Така че това не бива да се плашим. Сега, от моя страна може би съм проявил известна дързост, че съм се захванал с Данте, но пък кой и какво хубаво е станало, ако няма дързост сега. Остава иначе да се нали, тук актьора знае много добре, че в една роля, ако не направи челна стойка пред камерата и не си дигне краката горе, за да добие, той описва случая, чакат да го заснемат, нали? А той прави челна стойка и вика на Трифонов, дръж ми краката да ми падна, и он е помеснял на режисьора. Нали, така. Трябва дързост. Сега аз малко съм словохотлив, защото като ви гледам, само преди две седмици се привърши курс, имаше 10 лекции за поезията, за превода и аз тук ги получавах студентите малко така разточително, но им казвах, поне те някои свити така не смеят да си покажат работите, а бе, не се страхувайте от нищо, бе, работете, правете го, покажете го, може да не стане, но може и да стане. И това дали няма да стане или ще стане, не е наша работа. Този, който е дръзнал да го направи, не сме ние. Ние сме само слуги на Господа. Той избира, той е това ще направи, той е това. И аз казвам, Господ недоволен от това, което е сътворил. Защото е сътворил един доста неуглен и калпав свят. Как да се поправи човека и твори, пише Петър симфония и казва Лудвига. Идеята е привързана с земята. Произведенията на големите произведения на изкуството са на Бога. А избрани отделни лица, които могат само да въплатят временно, да си дадат името, или даже не го дал, той го използва. Той... Така. Много ли говорих, бе? Дълго говорих, нали? Аз искам да продължа за критиката, няколко думи, понеже ти каза, че това е, особено когато става дума за Данте, много важна част, защото ние знаем Бокачо, който споменахме само 50 години след смъртта на Данте, вече имал нужда от водач, вече имал нужда от някой, който да разяснява тази книга. И жителите на Флоренция са събрали пари, обърнали се към управата и са казали, намери ни такова място, да. И да намери такъв професор по Данте, да. Който да ни разяснява тази книга. Нещо повече. Нещо повече. Всички знаете, че Божествена комедия е трилогия. Ад, чистилище и рай. Ада ще бъдем ние сфинци. Не се надявайте, вие с останалите дами ще бъдете чистилището. Нали? А за рая тук не виждам някакви. Може да има кандидати, но няма. Няма да ви огрее. Рая няма да има. От нас поне няма да има. Но поне за чистилището. Така. И сега какво казват? Вие
знаете, че е трилогия. Обаче не ви прави впечатление, че постоянно за Данте Ад, Данте Ад, издава се на френски, английски, руски, немски, на всички се Ад, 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 Ад. Издава се и трилогията в академични издания, така, така, така. Защо е така? Много просто. Италиански и не само, и други учени казват, за да се чете Чистилище и особено Рай, читателят трябва да има теологична подготовка. Трябва да е запознат с някои научни такива формулировки и така, иначе няма да разбере за какво става дума. Вие тук видите, ето професор Протокристова ще каже, той говориш в някаква гора, ама тази гора не е само гора. Тя има обяснения, че тази гора символизира това, онова, слънцето го погарило по плещите, там слъчи, ама... Това са намеци, това са теки. И ние се задоволяваме с поне видимото да разберем, да, така, да се порадваме на пейзажа. Но има много скрити послания. Защо? Защото в епохата, когато са творили Данте, Шекспир, Гьоте, читателите, грамотните читатели са били много малко, но на сметка на това са били изключително грамотни. За разлика от днес, когато всички са грамотни, може да прочете вестник, книга, може да напише писмо, но това е една грамотност, доста повърхностна и почти... Така че съвременният читател трудно, това че се ориентира, поне там има, нали, описани сцени, които са доста картинни и от това. Но хора, по-нагоре вече там влизат други материи и така. Аз искам да опонирам и мисля, че ние, да, не знам да е така, но няма, не сме и за Ада. Аз мисля, че Данте помества човечеството плюс-минус почти цялото в предверието. Дори за Ада повечето се оказа, че няма да сме достойни. Разбира се, разбира се. И ще се мотаме там голи напред-назад. Да. И Ада няма. Гениалността на Данте се състои не само в това, какво е написал. Да. Ами кога го е написал и на какъв език? Тогава няма език още. Всички градчета си говорят на някакви Африка долу, Либия и това, горе до Карпатите, където нашите комши власите. Власите са също към латинската езикова група, макар че там 60% славянски, те е като негровода. Що вода е вода, ама негро е черно, нали? Негровода. Си говоря на някакви наречия. Защо? Защото тези държави, държавици, които... Ние сега, нали, Франция, Италия, Швейцария, там всичко е диференцирано. Но тогава е било пръснато. Всеки говори някакво наречие, от латински е останало, нали. Легионерите са били полуграмотни хора, заселили се там, потомците им и те. Да. Той създава език, прави от него тръгва, нали така. Тук гениалността е не само да напишеш това, но и да език да се задежбе. Сега някой ще кажа, на къде иски му е лесно, хубав, добре обработен български език. Вярно е. Да, и това е вярно. Защото на Константин Величков му е пречил в известен смисъл и все още не до край нормализирания език. Верно, че каже някой 906 година излиза, тогава вече имаме Печо Славейков, имаме Яворов. Верно е, но още езика не е чак така, как да кажа, влязъл в норма и все още, ако четете неговите сонети, цариградски сонети, там е по-чист езика. Тук не. Защо? Защото тук той трябва да се съобразява не само какво иска да каже. Цариградски сонети може да пише как върви един рибар там, така, така, всичко добре. Тук трябва да каже какво е казал Данте. Отвърна всичко, Данте не само, че е казал нещо, но е казал много неща, и което е вече част от гениалността му, за да опише една река Фада как тече, той в продължение на 7-8 терцини описва еди коя си река, която по негово време всички са знаели коя е. Сега все едно тук ние запишем Ад и запишем и както Тунджа, и описваш Тунджа, откъде трябва там, не знам аз, но той е описал през цялото време тая река, къде минала, какво правила, какво завлякла, къде блатясала, къде такова, до морето. Защо? За може хората да разберат какво иска да каже. Защото те това да не са ходили, ще отидат, но вече пък е късно.
А той има претенцията, че е ходил и знае. Той има въображението вече, нали? Да смята, че знаеш какво е. Така че, ето и тука. Абе, какво да кажа сега? Абе, ние много говорим, бе, що не ни прекъсваш? Песен 16. Наблизо бе брегът, но и на мене, и нему стори се, като че ли не ромоли река, а е жужене на облаци, роящи се пчели. От огнен дъжд, тълпа неутешима, от всякъде ни наобиколи. И в миг изкочиха от нея трима. И стой! Извикаха с плачевен глас. Ако ли в тебе капка жалост има, ела сега да поговориш с нас. Та теб и облеклото те издава в града на злото и в злощастен час родил си се. О, Боже мой, такава кошмарна гледка, цели в смрад на гной. Щом само спомня си и ми призлява, а раните им, раните, безброй. Чул врявата и ето го поета, по-мил да бъдеш с тях, ми каза той. При този огнен дъжд в нощта проклета е по-добре и без да те е страх да идеш ти при тяхната несреда, отколкото ти сам да чакаш тях. И тъй подеха своята жална песен, че аз за малко сам не заридах. А щом се приближиха, бях потресен. Внезапно в кръг се заловиха те, като борци, които с поглед песен се дебнат. Всеки иска да сплете ръце с един от другите двамина. А напрежението се расте, и всеки неведнъж край мен премина и впери ненаситно поглед в мен, но изведнъж кръгът им спря, застина. Кажи, ако от нас си отвратен и даже само с поглед покажи го, или от този свят изпепелен. И обгорели, син като индиго е, някой друг е чер като катран. И всички тук търпим жестоко иго, а онзи, дето е като одран, понеже цял е в рани, също страда, но е прочут и потекло и сан. Той внук е на почтената Гуалдрада и Гуидо Гуера се нарича той и Алдебранди с участта и нерада, при все, че помнят го като герой, а мен ме знаят като Растикучи. Какъв е тоя тежък жребий мой, жена ковар на мен, така се случи, ме вкара в грях и тоя страшен грях всеопрощение не ще получи. Да не е огънят и моят страх, бих хукнал по земята разкалена, да ида сам неволните при тях. Отврата ли? Душата ми простена, що милият поет ми довери, кои сте вие в цялата гена, че вие също сте били добри, че нас една земя с живот дарини и споменът за вас все тъй гори в сърцето ми. Водачът мой смокини след тия скоруши ми обеща, но трябва дълъг път да се измине. О, нека той да бди като баща над теб и Господ здраве да ти дава, да стъпчеш злобата и зависта, и нека не помръква твоята слава. Но, моля те, накратко ни кажи, там, в родния ни град, какво ли става? На чест и доблест още ли държи? Или е вече царство на разврата, на подлости, безчинства и лъжи? Борсиере, още не дошъл, с отврата разказа потресаващи неща, които често късат ни сърцата. Флоренцио! В мен всичко изкрещя. Погубиха те алчните търгаши, немигващи и денем и нощя.
и рухна ти, а с теб и всички наши мечти и надежди. Всичко е пари! Извиках аз и моят вик изплаши многострадалните души дори. Щастлив е, който с план такъв говори, отвърнаха. Не спирай, говори, а утре там, сред родните простори, не дей забравя, спомени и нас. И бездната пред тях се пак разтвори, и сякаш че Меркурий в тоя час с краката си дари ги отлетяха. Поетът тръгна и след него аз. Това е това, което говорихме. Меркурий, да. Краката на Меркурий. Да. Сега, извинявам се, но съм убеден, че огромна част от чата е, че се Меркурий, купех Меркурий, защо Меркурий? Меркурий има крила на краката, защото той, нали? Това са знаели хората едно време, сега не го знаят. Сега трябва бележки, подчерта да се обяснява. Ето къде идва така да се препани камъни, но това не може да се изпусне. Сега айде, така ще няма го разберат. Всичко, което е казал авторът, трябва, защото ако превеждайки, елиминираме едно или друго, което с времето остарява според нас, ние рискуваме да обедним съвсем вече и собствения живот и това. Аз имах идея, но прекъснахте май, да, или да имам една идея, имах да е. Трябва да се види все пак, кое наложи, писа се по този въпрос и в предговора го има, и после рецензенти писаха. С цялата почет към паметника, наречена на Константин Величков, трябва да се види защо аджеба трябва нов превод. Даже, аз не мога да си спомня дали Клео Протохристова сподели или го писа някъде, или някой друг преподавател. И не мога да ги накарам да прочитат две строфи, три от казвам ми, то не се чете. Тук госпожа Вагенштайн се опита да ми подскаже кой отказ, да направим паралел. Аз обаче имам друг навик. Мои приятели ги тествам, кажи цифра от едното колко там да е. И точно на тази страна, защото сега ако ми прочитат два отказа, нека кажем, кой ги е избрал там така. Тук има много, кажете от, там, от 50 до 300, до 250 една цифра. Айде студенти да отучи се някой да каже една цифра. 136. 136. Жено, твоите ученици много страхливи, бе. 136. Какво казва момичето? 136. А, колко? 136. 136. 136. 136. 136. 136. Добре. Отваряме тук. След това ще отворим. Ще видим какво е. Ще отворим там и ще го прочетем. 3-4 строфи. Ще ми извиниш, аз ще се сипя така, моята дарба е скудна, като четец. 136. Ето сега, отваряме на 151, отиваме 118. Това е, така, става най-добра проверка. Това е края на песен 12-та. Добре. Значи това е, отиваме на 12-та песен. Намери, моля те, 12-та песен. Ще прочета от началото няколко само терцини, а после ще помоля тебе, защото не можем него да го караме да го морим тук с... Нали? Така, ето ще ви прочета как започва. Това е 13-та песен, нека да видим какво е казано тук в въведението. 12-та, нали? 12-та, да. Да, те отиват долу в една от пропастите, така река Диче, така Хирон, а там са и това. Добре, Минотавърът, да, Минотавърът е там. Така, и ето сега аз, за да не досаждаме, чета. И стигнахме до мрачното ждрело. Тъй зее пред човека изумен то, че тръпките побиват, нещо зло във въздуха витае.
и край Тренто, руините от диви канари, смразяващи кръвта ти на момента, и Адидже, която тътне ври, не са тъй страшни. Точно тук на входа, на бездната с ждрела и пещери, позор и срам за цялата природа, лежеше минотавъра зловещ. Видяни, измуча и твар без рода, уста разина жарка като пещ и почна да се хапе. Но поета за миг възпря го. Няма ли да спреш? Не съм за тебе в пустошта проклета. Ни водят с мен, атинския герой, че тук сред тия гибелни полета, нали, изпратите самия той и така натам. Прочти го. След тебе аз го. Стигнали бяхме вечно сами и бряг, на зеяща черна бездна, дето без страх не може да се зле човек, такъв от само отрането в сърцето, селяват страх уния се стипни, скалисти, сгромолясани в полето, дея диджешо му леви леи вълни, надолу в суе търси път окото, при сами вход на тия теснини, изчадя на позора и на злото, ужасни минотавър лежеше там, щом ни се зля изпъшка и телото, захвана бясно да си хапе там, но вожда ми безстрашно го изгледа, из глас извика, не яри се нам, не бой се, не с умисъл за повреда, дошъл е тук атинският юнак. Те го вида. Така. Значи, моля да ви не чувам за ето, виждате се, пак чухте, нали, език е устарял сега, никой така не говори, никой не такова, даже Иско вика, я виж, вика, тук на тия думи, къде е слоя, и кой беше, какви ударения, слагат се ударения, някои от тях така е била нормата, но някои не, нали, и затова имаше случай, проказали там, какво римува с той каза, и на ато каза ударение. В първи момент викаме, защо са ударението от каза? И после има, да бе, то тогава е било каза, той каза. И той е бил принуден да сложи ударение. Някой път времето работи в полза на това. Ето сега, извинявай, ще повторя малко от това, не за друго, защото ти лошо четеш. Повторете го, повторете. Така, но ето сега, за да ви кажа мотивите, нали, ето. Стигнали бяхме веч до сами бряг. В един стих три отклонения от езика. На зеющата черна бездна, дето без страх не може да се зре човек, такъв от само Тренто в сърцето вселява страх, слонят се запни, скалисти сгромолясани в полето, дея джидже шумливи леи вълни. А джидже е реката, нали, така шумливи. Така. При сами вход на тия теснини, изчадия на позора и на злото, ужасни минотавр лежеше сам, щом не съзря, изпъшка и телото, захвана бясно телото, вместо да не бъде. Ето, това вече не се чете. Нали, а когато го е правил, това е било все пак някаква норма. И после казва, но вожда ми безстрашно го изгледа, изглас извика, не яри се нам. Яри не се такова, от ярост, да не така. Не яри се нам, изглас извика. И с какво да извика, освен с глас? Той ми каза гласно, на едно място има. Той ми каза гласно. Думата каза, предполага, глас. Той ми каза с очи, с поглед. Това е друго. Защото може без думи, само да му намигнеш и нещо да му посочиш, да... Това е също. Тоест, хората общуват по много начини. С думи, най-баналното, а другото с жестове. Може, като искаш нещо да скриеш от другите, само да направиш знак. Но той ми каза гласно, не върви, нали? Или на това. Добре, извинявай. Така. Иска някой да се включи към нашата дискусия. Заповядайте, да имате въпроси към господин Кадийски. Може да станат и провокативни въпроси. Няма да се притеснявате. Напротив, даже провокативните въпроси пораждат разговор, в който може да се роди и някаква истина. Защото нищо не е окончателно и нищо не е веднъж завинаги дадено. Това, което аз искам да кажа е в преподаването на Данте, как на мен в училище са ми преподавали и в университета, аз на Симеон Хаджикосов слушах лекции конкретно за Данте,
дали е беда, или просто така се случва, че ние научаваме много за живота в Флоренция. Ние научаваме много и трябва да знаем кой е Хермес, на какво алегория е вълчицата и така нататък. И това прави една много неприятна, почти непроходима гора, за да стигнеш до съвсем странни въпроси, които всъщност са главните. Например, той, героя на Данте, е сам, върнал се от тъмния лес, където са страшните животни. Той разбира, че тази вълчица е вече, нали, края. Той се връща и отправя молба да му се помогне. Да, Господ да му помогне. И Данте е християнски поет. Данте умира в Равена, той е погребан и той е с грехата на францисканските ере. И той, неговия Бог, му изпраща не някой ангел, не му изпраща някой свети или нещо подобно. Той му изпраща мъртвец, езичник. И грешник, според тези канони, защото... Да. Това е човек, който идва от Ада. От Ада, от лехия кръг там, дето са само омири, дето... Да, от една хубава компания. Да, да. И ето, ние изобщо, например, в моето обучение и така, от изгубени във всички такива символи, смисли, кой, какво, къде та река, дича, къде се влива, в какво... Ние не стигаме до тези, всъщност, важните... И защо му изпраща, как така, на този християнски автор, който му изпраща... Представете се, ако му беше изпратил самата Беатрича на Данте да го води и да му помага, това ще стане... А от татъка, например, понеже стана дума за Беатрича. Беатрича, добре, и ние сега я възприемаме, ето Беатрича някаква дадена, всички знаем, Данте, Беатрича, така. Обаче всъщност, както Ада е безсмислен без рая, абсолютно безсмислен, това е човек, който може да се вгледа и да разкаже злото, само защото той има опита на рая. Иначе да се вглежда в това зло и да така, той не би издържал, не би имал да не рая. Само че ние спираме до Ада. Ние спираме до Ада. И даже в италианската, аз съм учила в Италия, в италианската система в училище, Ад се учи една година, по мое време беше така, чистилище беше в един урок, рая за вкъщи. Даже в италианската учебна система е да. А при нас е Ад и то някъде всеки един от нас застива в някоя там от някъде от кръговете. Нали. А историята с Беатриче, за която ти казваш, тя започва изобщо в нов живот. Тоест оттам, в финала на нов живот, Данте казва, аз няма да напиша повече и един ред, става дума за поезията, че пише да дойде, следва. Аз няма да напиша и един поетичен ред повече, ако не намеря такива думи, с които никой никога не е описвал жена. И с това, знаеки това нещо, изведнъж започва да излизат частите на... Данте се казва в книгата, или Данте. Започват да излизат частите. И ние всичко това трябва да го имаме в главата. Тази част, Ад, чистилище, рай. И затова аз си мисля, че в този канон Ад, чистилище, рай трябва да се включи и нов превод, ако може, на Вита Нова. И ако може да слишам това за една такава програма да имаш за следващите 20 години. Всичко това остава аз в момент на самомнителност, на възгордяност образна, на не знам си какво да кажа. Аз нямаше да посегна да преведа Ад, ако не бях намерил езика, думите, с които да направя това произведение на български, равно на италианското. Не е така, но има нещо истина и в това. Всеки превод преследва една много важна цел. Да покаже народният език, на езика, на който ти работиш, максимално близо до оригинала. Максимално близо до оригинала. Станал съм банален с примера на Пол Верлен, на Есен на песен. Намери се една поетеса, която Верлен е бил любимия поет в ученическите години и как съм могъл в Есен на песен да сложа дума... и това сега в... Отварям скоба само. В нашия Карвати сега.
Как може бе? Тия хора елементарни са на такава степен, тъпи ли са или са злобни хора? Каза, как може Кадийски да пише «Спомни си тяло мое», когато в оригинала е казано «Спомни си тяло и няма мое». Абе, хора, на един език «Спомни си тяло» звучи, вероятно, великолепно. На български само «Спомни си тяло» звучи струсано, спънато. «Спомни си тяло мое». Фразата има, освен смислово така натоварване, тя има и звуково натоварване. Трябва да има една елегантност на фраза. И освен това, като кажеш «Спомни си тяло», на тези гламавци да отговоря, абе, Тараланколо, ако кажеш само «тяло», може да фраза да продължи. «Спомни си тяло, каквото ти си милвал там на младини нещо». Айде, може да не се отнася вече към моето тяло. Нали разбирате какво говори? Има двусмислие. Има двусмислие, спомни си тяло. Тяло мое има и обич към собственото тяло. Да. А като кажеш спомни си мое тяло, и в оригинала било казано първия стих спомни си тяло, а във финала било тяло спомни си. Обратно, нали? Има прозодия, има ритъм, има това. Ми може да не позволява езика нашия да се обърне, нали? Ай, какво значение има? Къде ще го, нали? Но има и много. Ти казваш, много е важно превода да бъде близък до оригинала. Само, че като всеки превод, да. то е превод и обяснение, т.е. то е превод и анализ, то е превод и ето твоя превод, например. Да. Конкретно, да речем, ти кой си призрак или човек, когато вижда Вергилий, т.е. не знае той още кой и пита, ти кой си призрак ли или човек, извиках, виж ми пътилата и помогни ми в моя дялна лек. А тук е, и той отговаря, бях жив човек, да. Мантва така, италиански, non uomo, не човек, а при Кирил е, бях жив човек, т.е. твоя превод е превод, анализ, нали, винаги е повече от превод, винаги е повече от... Разбрахте, да, разбрахте, ще отговоря веднага. И заради това тази буквализация, която се изисква в превода, да. е не просто някаква страшна глупост, а това вярното на оригинала не е когато ние превеждаме думите буквално една към една. Да. Когато сме верни на смисъла, който може да не стане ясен дори в следващото изречение. Може да не стане ясно и след четири изречения. Но разбрахте мисълта ми. Оплетена, но... Сега ще ти отговоря. Значи, при претворяване, да наречем така, винаги се губи нещо. Не може стопа. Арсений Тарковски, един голям руски поет, баща на режисьора Тарковски, големия режисьор, той е баща него, великолепен поет, пише по този повод и казва най-добрият преводач, в най-добрият случай до 70-75% може да покрие оригинала. Другото трябва да го подари. Да го подари на автора, ако иска да има 100% произведение еквивалентно на онова. И при превода много често, независимо от тебе, не може. Затова трябва да има места, пък където да додадеш малко. Това не бива да бъде фалшифициране, да казваш неща, които ги няма в оригинала. Но ако са в смисъла на оригинала, ако са в, така да се каже, в таканта на това, трябва да го направиш. И трябва да ви кажа, че кои са големите преводачи? Защо Георги Михайлов е голям преводач на прокалнатите? Ами тук пише на български това, което е написал Едгар По в камбаните и в Гарвана. Просто го пише на български, прави произведение. А някой ще вземе да преведе думите или там да. Думите, освен това, на даден език, едно словосъчетание може да значи едно,
и да има намеци за друго нещо. А в превода може да предаде това и да има друг намек някакъв, както и самите думи. Една дума вземеш, която вземеш българска дума, отваряш във френския речник и те има пет възможни превода. Обратно да вземем, да кажем, превеждаш някой поет френски, доста сложен, и виждаш някаква дума. Знаеш я. Но не ти уитисва, не нещо не става. Не е срамно, вадиш ларуса, вадиш всякакви речници, които имаш. И намираш, че тази дума, четвъртото и значение, значи и друго нещо. И ти разбираш, че всъщност преводач, поета е, я употребил в това четвърто значение. Разбирате ли къде е да? Така че тия дете много държат на пунктуалната точност, да имат много здраве. Трябва, повтарял съм го, тук обаче в публиката имаме, виждам нови хора, ще го кажа пак. Превода, претвореното, новото нещо, трябва да отговаря на няколко условия. Тоест, то трябва да дава на читателя, който е отворил тази книга, всичко онова, което би му дала книгата, ако той знаеше езика, в случай италиански, си го чеше в оригинала. В оригинал. Нали знаете какво говоря? Това трябва да му се е. Информация, настроение, намеци, така. И за въпросната поетеса. Бил ли любимия Верлен, как може Кадийски да употреби там есен на песен, да бъде думата октомври, че аз смятам, че може би е през ноември. Ами какво значение има кога е есента бе? Той казва, леса глон до виолон до лотон, блес мон кьор до лангар монотон. Толкова елементарно, че ако приложим някакви критерии, то почти вече не е поезия. Баналното безумие. Обаче слушайте, леса глон до виолон до лотон, блес мон кьор. Превел съм го. Имам няколко варианта на това стихотворение. Повечето го превел. Цигулко плач изплува в здрач. Абе, търво, така. Цигулко плач, като бички е реже. Аз съм го превел. Виола. Ай, и защо виола? Виола не е цигулка. Абе, как не е цигулка? Това е една четвърта там, колко една третина, малко над цигулката. Ицко, ти свириш на всеки инструменти. Има ли разлика? Едното плаче и другото плаче. Даже биолата плаче повече от цигулката. Плаче повече, а така. Така, какво се получава сега? И аз съм превел. Виола със стон под гол небосклон през октомври. Да е. Така, лесен глалон, защо октомври? И съм правил експеримент. На французи, които не знаят български. Ето на Гиго Фет специално се сещам сега в момента. Мой приятел, голям поет, белгиец при това. Френски поет. И го казвам, ги сега ще кажа. Той знае две-три думи в български. Здравей, как си? Викам, как си? Добре, викам, чакам такси. Така. И викам, ги сега ще кажа нещо в един френски поет. И го казвам, виола със стон, под гол, небо склон, през октомври. Шасон до тон! Веднага се сеща. Това е едно на хиляда. Не може да искаме постоянно. Така не може. Не може. Но не може да туриш там и с бичкията. Та това, искам да кажа. Трябва и тук има. И тук има. Срез да станем досадни. И понеже ти не си повъртвазел в трета част, да прочетем нещо, което няма да правим сравнение, но самия Костин Величков в бележка казва, не можа да се получи това повторение, което се казва анафора. Аз бех слаб студент, обаче съм научил анафора. Чудовам се, разбира се. Така. Трета песен започва с една анафора. Permessi van le città dolente, permessi van l'eterno dolore, permessi van tra la perduto gente, perduta gente. Permessi per ето той го направил с анафора. И там gente dolente и така натам, и amore и така нататък, dolore, така. Трябва да се направи това. Та е
съм чел критическа литература в квад, аз се изтъква, че майсторство бе, гледайте какви звукописи и какво да. Това трябва да се направи. И ето аз ще ви прочета. През мен се влиза в този град печален. През мен се влиза сред погинал свят. През мен се влиза в мрака изначален. Мен затвори ме Бог, любящ през свят. И мен, тъй както всичко в световете, и тъна в мрак от веки прохалнат, и ще пребъда в мрак през вековете. О, вие минали през този прак, надежда всяка тук оставете. Ето, това е на Константин Величков. Това го използваме, защо? Може да се наявят 10-15 варианта. Нали, и надежда там да не хранете, или не пазете, или и оставете всякаква надежда. Този стих специално за надежда може да ви дам 4-5 варианта и то всяка до 7 на маста ще ви ги нахвърлям. Но ние трябва да дадем почет на това, надежда всяка тук оставете. А ние не оставихме никаква надежда на Вицко Пинци да прочете строфи, които ние си говорим, а той търпеливо чака. Ако има нужда, може би да стане повече. Няма повече. Аз исках да прочета песен 34-та, която е последната песен. Как свършва? А започва с стих на латински, а той е с следния смисъл. Приближават се знамената на царя на... А, вексила рейджис! Вексила регис продиунт инферни, поетът каза. Ето там, ела, и взри се, виж ги сред мъглите черни. И както често в гъстата мъгла провиждат се едва-едва крилата на вятърните белници, крила подобни зърнах там, в далечината. Но вихър връхлетя и смут и страх смразиха пак кръвта ми в тъмнината и зад поета скрих се свит и плах. Каквото тук видях, кошмарни гледки, каквото чух, усетих и прозрях, ще го опиша в миговете редки на просветление. Сред леден мрак, зад ледени решетки, като в клетки, като под стъклен тежък похлупак стояха клетниците. Тук с главата надолу, там без ръг и еднокрак, на други свити на кълбо телата. Поетът се размърда в мрака чер и шепнейки посочи в тълнината. Сега кураж, това е Луцифер, сред тая бездна зейнала. Огромни криле размахва сън и чернопер. Изтръпнах, страшен, пълен с мъст злорада, затънал в ледовете до гърди, не знае той по свода гол пощада. Дори гигант в света да се роди, не ще му стигне и до рамената. И ако сам читателю преди блестяле с хубост, той сред небесата, но горд, с твореца влязал е в двубой, на мястото си днесе сред теглата. О, как ме изуми, о, Боже мой, не можеш го изказа ни описа. С една глава, но с три лица е той. Червеното отпред, ако те слиса, то другите от двете му страни те хвърлят в ужас див. От зли по-зли са. И тях човек с какво да ги сравни? От ясно жълто е, от бронз от лято, от ляво като черните глави, главни. И трите на главата са, която накитила ги бе с по три крила.
Не знам с крила такива нито ято, ни кораб знам с подобни ветрила, ни прилеп, твар лепливо чернокрила, тъй пори не иде гъстата мъгла. И вееха крилата с пълна сила, и лъх успял бе всичко да смрази над ледена кора. Коцит покрила. Коцит какво е? Река. Ръка. Река. Река. Коцит. Коцит покрила. О, ше, от шест очи той лееше сълзи, а виждах пяна кърваво червена и как по трите му бради пълзи. И в три усти и всяка на хиена се гърчеха нещастници. Не би могло да бъде по-жестока сцена. Той ноктите си в първия зъби и злобно го заръфа, с ярост луда, с огромните си скърцащи зъби. Нещастникът злочест, това е Юда, пошепна ми поетът. Грях не чуде сторил той. Не гледай тъй в почуда, че той без глас се мята като луд. Главата му в паста, отвън краката. Там в черната уста това е Брут. Главата му е вън и свои семята пищи и стене жални кърви. А там на жълтото лице в устата е Каси. Времето лети, уви, да става нощ, да тръгваме е време. Видяхме всичко, всичко как върви. Макар да бяха за него тежко време, с ръце обгърнах неговия врат и търпеливо чаках да поеме. Криле разпери Луцифер с лорат и свъсен, а поетът по вълната на великана едър и космат надолу се заспуска към земята, покрита цялата с кора от лед, и стигнал някъде до колената, глава той сведе и напрегнат блед се превъртя, преди да се озърне и с мен да продължи все тъй напред. Изтръпнах май се кани да се върне в тъмни, в тъмите адски, с адските тегла. И тук реши към мен да се обърне. Сега се дръж. По тези стъпала излиза се от тая адска бездна и в процепа на някаква скала се вмъкна и след миг навън излезна и настани ме след това в страни. Досадата му на мига изчезна и грейнал цял до мен се настани. Аз вдигнах взор с надеждата да зърна пак Луцифер сред ледени стени, но тутък си лицето ми посърна. Видях го вече свирнати крака. С оборена глава, с душарка хърна, терзаеха ме мисли все така. Дали с гънта на бяра ще приеме къде съм бил, защо и кой ръка ми е подал. Поетът тук подземе, да ставаме, че дълъг, труден път ни чака. Хайде да ни губим време, с усминка вече се прости денят. Все още бяхме в пещера, беззвездна дълбока нощ. И уплах там царят. И аз преди на светло да излезна, застанах плах пред славния поет. Душата ми все тъй е мрачна бездна, прати ми лъч. Къде е онзи лед? Защо внезапно всичко е с краката нагоре? Беше нощ, а рей навред е вече ден. Отвърна ми. Нещата са прости, бяхме с тебе там, отвъд, и копчил се в оная твар космата, пробила земната корава твърд, аз спуснах се надолу и веднага се превъртях. Света на тлен и смърт, през точката способна да притяга, напуснахме. И ето, че сме пак в живота мил, а ти прекрачил прага, житейски, той е вековечен брак, бе влязал зад високата ограда на царството на вечен мраз и мрак, отдолу на върха, на който страда, без грях роденият, живял без грях и беше долу в царството на ада. Видя ти Юда, да те хване страх, там падне нощ, тук слънцето изгрее, а онзи, по когото сам пълзях,
Видя го като клин забите. Видя го като клин забит. Къде е? Така е, който с Бога води спор, навеки в мрака чер ще леденее. И тръгнахме по пътя по легат и бързахме, че искахме веднага да се завърнем в слънчевия свят. Не сещахме дори за миг умора, вървяхме той пред мен, а аз по-назад. И проход се отвори, и пред взора светът се ширна цял, какъвто бе. Забравихме и горест, и умора. И пак видяхме звездното небе. Продължение на мисълта, която имах ето сега тук. Ако погледнете в книгата, използвани са илюстрации от Вотичели, се има направени върху 100-те песни, 92 са стигнали до нас, включително картата на Ада. Тази е на две страници, така се намира се в Ватиканската библиотека, в Берлин има. Но ето, когато казах, че не е просто превод и не е просто илюстрация. Ето това, което прочета Хицко, как той държи, ето например държи Юда, и той е впил ногти в гърба. А ако видите при Вотичели, той не го изпълнява, не държи ногтите върху гърба, а е върху цялото тяло. И странният начин там пише, докъде е едната, нали, каси и бро, докъде е единият. Вотичели не интерпретира, това не е просто илюстрация, това е интерпретация върху. Много е важно според мен, че това издание излиза именно с, разбира се, само части, но обръща внимание на тези, на работата на Вотичели, защото по времето, когато, значи вие си представете, тук става дума 1300 година се разбира, няколко дена от 1300 година, илюстрациите на Вотичели са примерно 1480 нататък. Първият е прямо Де Ла Куерча, който е буквално илюстратор. Едно към едно, ад илюстратор, едно към едно. Ето го Минотавъра, ето му така изглежда. А при Вотичели има това, което има в най-хубавите правила. Да. Има анализ. Уше всичко, ето го Брут. И с малки добавени неща от автора и върви вече анализ. Най-ярко, ние за това, като се видяхме преди няколко дена да обсъдим тази среща, аз споменах, една от най-странните неща е, в текста се казва за тази повязка, с която е облечен Данте. През цялото време се говори за този шнур, който е смисловажен. Той му е нужен, там зарите. Вотичели отказва да сложи. Вотичели отказва да го рисува и във всичките, практически във всяка една от илюстрациите са Вергилий, да. Той отказва, те са и двамата с едни такива дълги роби, той отказва да сложи тази връв. А тя е функционална връв. А той отказва, защото според него и така натък. Тук вече мога да интерпретирам защо. Така че не просто превода, а превод, който ни дава ключ, е важен. Не просто илюстрация, а илюстрация, която дава ключ към персонажа, към ситуацията, това, което прави Вотичели. И затова за мен именно не с илюстрации на Доре, на Куерча и на нататък авторите, а именно с илюстрации на Вотичели е много важно, че има такъв превод. Такива ли думи. Може би финал, да. Да, за да кръща, добре. Блестящ. Неговите работи са върху творчи, метални. Майстор пар екселанс. Обаче илюстратор. Това. Докато при Вотичели, при други художници има, той своята версия дава за това. Докато Гюстав Доре само точно. И другите му илюстрирани неща. Той много неща е илюстрирал. Майсторски изпипано, но няма дуендето, няма фантазията. Ами, да ви благодарим за вашата отзивчивост. Благодарим на госпожа Боева за нейния ентусиазъм да направим тази вечер. На Иско Финци да благодарим за блестящо изпълнение. И да си пожелаем нови срещи.
До нови срещи. А вие сигурно ще имате пак поводи тук, да ние пак ще разнам кучетата. Спокойно. Айде. Благодаря. Сега може да пием по една чаша.